Защо не успяха българските евродепутати, обаче, господин Слабаков, да убедите вие колегите си, че България е готова да стане пълноправен член на Шенген? Как да не сме ги убедили? Не ги убедихте до край. Резолюцията е 526 гласа на 90. Защо ние не сме в сухопътния Шенген? Защото държавите имат право на вето. Затова в глас на българите в момента е много важен, за да не оставим либералите да отворят договорите на Европейския съюз, защото те искат да махнат ветото. На нас на пръв поглед ни изглежда много хубаво, че го махнат и така ние ще влезем веднага в Шенген. Само че след това ще се превърнем в Европейски съветски съюз, където от една централа ще ти казват какво да правиш. Това е по кои въпроси смятате, че ще има проблем, ако бъде премахнато ветото, от което ние, както казвате, ще се възползваме? Примерно зелената сделка, ако искате да започнем от нея, защото тя ми е любимо на мене. Да, нека да влезем в конкретика за зелената сделка. Просто аз от 5 години говоря, че това даже не е и Франкенщайн. Аз не знам какво се нарича това нещо. Това е абсолютно изродено нещо. В него няма нищо зелено. Това ще доведе до социална и екологична катастрофа. Кои от елементите не одобрявате? Нека всички елементи бъдете конкретен, за да обясните и на зрителите. Значи, почваме електрически автомобили. Ще бъда много кратък. Значи, батериите на тези автомобили не издържат достатъчно. Наш чат-пат ни возят с последни модели, с едни батерии като там маса големи и пише 590 км. На 200 км спираме да зареждаме, защото ако падне батерията под определен процент, тя вече не може да се дозареди. 590 км са художествени измислици. Може би, ако има инфраструктура, каквато няма, може би е възможно за някакви градове. За междуградски изключено в момента. Това са някакви експериментални технологии. Ще ви прекъсна с един уточняващ въпрос. Ако света върви към своята модерност все повече и повече, не трябва ли Европа да инвестира в модернизиране на тези батерии на автомобили, а не да ги спре? Аз не разбирам, ние не сме бели мишки, защото някой трябва да експериментира с нас. И така се движи света по принцип. Не се движи така. Така го движат. Това е абсурд. Електрическият автомобил е изключително нерентабилен. Знаете ли колко блока на АЕЦ Козлодуй ви трябва да се захрани с електричество автопарка на България? 2 блока на АЕЦ Козлодуй. Само за електрически автомобили. 8000 електростанции. Какво говорите още? То няма във Франция и в Белгия, вие искате в България да има. Няма нищо. Докъде ще доведе това, ако зараждаме повече електрически автомобили с електричество? Ще доведе до това... увеличаване на тока ли? Не, ще доведе това, че сме в пещерите на свещи. Ето до това ще доведе. Тоест до спиране на то няма откъде да вземе тази енергия. Добре, какво е вашето предложение? Как трябва да се трансформира зелената сделка и зеления пакт, за да се трансформира по някакъв разумен начин. Истината е, че производство на батерии е най-мръсното производство в света. Тук предложиха от една партия да направим завод и за рециклиране на батерии, което е още по-мръсно от това. Всичко отровено наоколо. Много моля инвеститорите, които предлагат това да се направи в България, да си го направят в собствената държава. Искаме да изстроим всичко наоколо. Това е отвратително. За мините също има данни, че те замърсяват с... Кой ви каза тия данни? Урсула фон дер Лайен ли ви каза тия глупости? Тя на вас не ви ли ги казва, господин Слабаков? Вие имате повече срещи с нея, отколкото аз. Аз съм гласувал против нея, още като я избираха, защото говорих с германците и те казаха: о Боже, дано да я изберете, за да може да се махне от Германия, защото разсипа Министерство на отбраната. Това е мечтата на германците, да я няма там. Значи, Урсула фон дер Лайен според мен има огромни проблеми, защото тя преди 2 години предложи всички да спрем климатиците, да пестим електроенергия. Миналата година каза всички да си купим електрически автомобили. Извинявай, това не е нормално. Сега нали ти е ясно за какво става. На вашия сайт като евродепутат стои мотото, че не вярвате в европейските ценности, а в християнските. Не, вярвам, да. Кажете каква е разликата между тези на Европа и християнските? Нима Европа не споделя християнските ценности? Що не попитате либералите? Думата християнски ценности не съществува в Европа отдавна. Преди съществуваше, разбира се. Значи, европейски ценности не може да има, както не може да има азиатски. Ние сме съюз на християнските държави и то е базирано на християнските ценности. В момента либералите сложиха на върха на ценностите една нова и интересна ценност. Казва се сексуална ориентация. Какво е това? Не може най-важното да е сексуалната ориентация. Тук имаш един доклад за извънредните
ситуации, в който много хубав доклад. Не само COVID, каквото и да се случи. И вътре първо трябва да се помага на жени, деца и инвалиди. Какво направиха либералите? Махнаха инвалидите и сложиха ЛГБТИ. Нали разбирате, че тук има нещо абсолютно ненормално в цялата работа? Свободата и толерантността на Европа и не е ли едно от достоинствата, които сме постигнали, аз съм господин толерантен, Слабаков? не ме интересува нечия сексуална ориентация, нито политическа принадлежност, нито религиозна. Тогава не трябва ли да бъдат записвани тези уточнения по отношение на общности в официалните документи на Европейския съюз? Те са записани. Той въпрос е, че при ЛГБТИ непрекъснато има само привилегии. Ти наистина не мислиш, че е нормално в извънредна ситуация да помагам на жени, деца и ЛГБТИ, а не на инвалиди? Какво е това? Чии ценности Европа трябва приоритетно да защитава според християнските ценности, нормалните ценности на християнска Европа, на християнския съюз, на християнския континент, те са нормални. Те ги прииначиха да не обидиме някой. Да не се казва това нещо. Отношенията на европейска плоскост между София и Скопие, как коментирате? Още повече в това последно развитие на несрещата между двамата президенти в Рим вчера. Значи, проблемът с Македония е много голям, защото има една група хора, изключително необразовани в Европейския парламент, които казват, защо така вие не искате да бъде приета Македония. Ами аз ще ви кажа, защото тя не е изпълнила никакви условия. Аз съм в делегацията за Албания и мога да ви кажа, че Албания е светлинни години. Тя няма никакъв проблем да влезе. На какво се дължи това? На работата на македонските това, че политици? трима от докладчиците, значи казвам го веднага, на либералите, на зелените и вече не спомня още кой, предишния ден, преди да се съберат всички докладчици и да се направи целият доклад, бяха 24 часа в македонското посолство. На това се дължи. Вие с господин Илхан Кючук, който е докладчик за Република Северна Македония, не обсъждате ли, не дебатирате ли? Ние си говориме, той Илхан си е там. Аз докарах италианците и смениха полетите, за да могат от идентичност и демокрация да дойдат предишния ден, защото те насрочиха странно съвещание около 8 без 15 сутринта във вторник. Те половината хора пристигат във вторник на обед. И беше изключително странно, нищо те смениха полета, така че... Мобилизирахте гласове в ваша подкрепа. Ще реши ли новия пакт за миграция, гласуван скоро в Европейския парламент, мигрантския натиск по външната граница на Европейския съюз? Значи, истината е, че не знам защо някои от държавите не желаят това да спре. Има елементарни начини, по които нелегалната миграция изчезва. Аз имам готов план, сега ще го подаря на Мелони, която познавам, и на Рафаел Лефито, който е министъра на европейските въпроси, тъй като аз в България вече не знам на кого да го дам. Какво включва той? Кажете конкретно, защото времето е малко. Първото, което трябва да се направи, да бъдат проверени абсолютно всички НПО-та, които се занимават с мигранти. Има изключително странен феномен, в който НПО-тата знаят преди всички служби за сигурност къде и кога идват нелегални мигранти. Има два варианта. Или те укриват информация, или са участници на криминални групировки, които финансират каналите. Това е първото. Не казвам, че всички са така. Но ви казвам, че в Италия седяха кораби и чакаха да пристигне корабче, да претоварят имигрантите и да ги вкарат в Италия. Така че това е едно. Второто, което според мен трябва да се направи, това е да се разберем с другите държави, да спре финансовия поток. Значи има 4 държави, откъдето идват парите. Държави. Територии. В смисъл, те не са държавни. Там са криминалните организации. Австрия, Нидерландия, Франция и Германия. Тоест искате да се спрат парите за хора, които понякога бягат от военни действия? Не говорим за бежанци. Айде сега... За мигрантите. Не, защото се държиш като Кейт Бланшет, която дойде в парламента и обяви всички мигранти за бежанци. Тя е много готина артистка, аз много я харесвам. Интересно сравнение направихте. Времето изтича. Кажете последното и да приключим, защото наистина времето изтече. Адски много зависи от гражданите. Каква ще бъде конфигурация в следващия парламент? Ако тя се запази така либерална, нещата няма да бъдат добре. Гласувайте за хора, които търсят баланс. Добре, благодаря ви. Андрей Слабаков, кандидат за депутат в Европейския парламент от ВМРО БНД.